Имало ли дни, в които вие сте плакали сами в кенефа, защото получавате много хейт? Защото когато качите клип, получавате гадни коментари или там, де аз знам. Скъпи хейтери, правя този видеоклип по повод вашите коментари от сорта на гей, педерас, мека китка, гей дружинка, детелинка. Аз съм генерал Хейтеров и ще направя от вас най-скапаните, най-мразените и най-безмозъчните хейтери на този свят. Така както моя дядо, генерал Комплексаров, направи с мен. Тинейджерите са проблемни. Трудни, мрънкащи, вечно недоволни. Една от най-непоносимите им черти е, че хейтват всичко. Възможно ли е изобщо да убедим такива хора да покажат градивност? Или ще ги оставим да се превърнат в мрънкащи възрастни? Много инициативи опитват и не успяват. За Репортин решихме да го направим по-естествено. Вместо да им забраним да хейтят, ги поощрихме. Обявихме конкурс за хейтери в търсене на най-добрите. Намерихме и най-големия хейтър. Той хейтна и нас, и тинейджерите в песента, която стартира кампанията. Но им каза и, че трябва да променят това, което хейтят. Начало! Това е най-тъпата реклама на света и що въобще се занимавам, не мога да обясня. Един приятел ме помоли и уж да не го обидя, и на всичкото отгоре и пари няма да видя. Става дума за конкурс някакъв там, какво е то? Правилата за участие не съм ги чел, брато, защото са повече страници и от Новия Завет не ги разбрах добре, но общо взето ей това, братчет. Значи, снимаш видео с новия си таблет, който най-вероятно е 100 пъти по-умен от теб, и говориш за това какво те дразни и тревожи. Победителят в конкурса печели 1000 кожи, което е доста повече от моя хонорар. Ама айде да не влизам в тая тема, че аман, имаш пълна свобода да псуваш на баща и майка. От Народното събрание до гадната ти хазайка, от комшийката пред блока през хайлайфа до Исус. Насоли ги всичките, дето не са по твоя вкус. Заснеми се както искаш, викай, ви, крещи, дери. Мен това не ме вълнува, аз чакам едни пари. Ама честно според мен вземи да свършиш нещо свясно, щото че можеш да мрънкаш на всички ни е ясно. А протестът е безсмислен, щом с действия не върви. Дай да видим кухата ти лей какви ще ги роди. За по-малко от месец най-тъпата реклама на света обра лайковете на тинейджерите, които не слушат съветите на по-възрастните, но слушат Керанов. Песента ги изпращаше към платформа, в която могат да направят собствен хейт постър и да го споделят в социалните мрежи. А най-големите хейтери можеха да запишат видео, в което предлагат решение на конкретен проблем. Така мога да спечелиш 1000 лева, което си е една заплата. Една заплата за един ден. Всеки един от нас ежедневно се сблъсква с бездомни кучета, които така или иначе са един изключително наболял проблем в нашата държава. В тези 2 минути показах комична интерпретация на един сериозен проблем – малтретирането на деца в училище. Агент Буклук беше прав. Трябваше да се изхвърля буклук. Дори мога да взема друг буклук и да го изхвърля. Дори си мисля, че можеш да промениш себе си и още няколко приятели, т.е. да получиш този стимул, че нещата, които правиш, се забелязват, и оттам нататък вече промяната тръгва като домино. Дадохме на тинейджерите платформа да разказват за това, което е най-важно за тях, без да се намесваме в посоката. Да впрегнем цялата тази енергия на хейта, която очевидно е навсякъде около нас, в нещо позитивно. Да не е самоцелна критика. Да не е просто някакво недоволство, да не е просто мрънкане. Ние вярваме, че тинейджерите могат. Показахме им, че ако нещо ги дразни или тревожи, трябва да го променят сами. Те са изключително креативни, мислят по нов, по различен начин. Това са граждани, които съвсем скоро ще започнат да изискват своето по начин, по който не сме си представили, по начин, по който ние дори в момента не можем да си представим. Наистина бъдещето им принадлежи. Сега ще ви потанцувам. Сега ще ви изиграя новия си танц Ламбада. С него заработвам прехраната си в един пиано бар. Късно вечер.